Здравейте, ученици! Аз съм Силвестър Маринов от трети курс в Софийския университет, специалност музика, и днес заедно ще разгледаме как празнуваме Великден у нас и как празнуват Великден народите по света. Сигурно се питате, само в България ли празнуваме Великден? Отговорът е не. Другите народи също почитат празника по свои си начини и сега ще разберем как. По традиция, у нас на този хубав пролетен празник, трапезата е отрупана с вкусни ястия от агнешко месо, свежи салати и козунаци. Все пак, един от най-веселите за възрастни и деца ритуали остава боядисването на великденските яйца, което се прави сутринта на Велики четвъртък или на Велика събота. Първото яйце задължително е червено. С него се рисува кръст върху челата на малките деца, за да са здрави и силни. То се пази до следващия Великден, когато се чупи. Ако вътрешността му е пълна, то и къщата на стопанина ще е пълна. Второто яйце също е червено. То се оставя в църквата в нощта срещу празник. С останалите яйца, украсени според вкуса на домакинята, семейството и близките се чукат, като си пожелават късмет и здраве. Преди да започнем обаче с някои други народи и техния начин на празнуване, ще си припомним песничката «Велик ден иде». Справихте се чудесно, ученици. Нека се впуснем в таинството на другите народи. В Германия, Италия и Франция отцветените яйца за Великден биват окачвани на дървета, наричани Великденски дървета. В областта на Флоренция, Италия има уникален обичай, наречен Скорпио дел Каро. Обичаят се състои по време на Великденската меса, когато преминава карета пълна с пиротехника и фойерверки. Във Франция, Великден бива отпразнуван много богато и красиво. Навсякъде в страната, особено в по-малките градчета, има пишно украсени магазинчета в бели и черни шоколадови зайци и звънчета. Децата слагат малки гнезда из дворовете си, които проверяват на сутринта на Великден за великденски яйца. Възкресение Христово или Великден е най-големият и най-старият християнски празник.
Той отбелязва възкръсването на Господ Исус Христос от мъртвите, което е основата на християнската вяра. Със смъртта си на кръста и възкресението, Христос победил смъртта и дявола и така изкупил и нашето спасение. От средата на II век християните по цял свят почитат разпятието на Христос и възкресението му с различни обичаи. С великденски огньове са отправили поздрав към слънцето още в Римската империя и келтите. След като разбрахме в по-известните страни как се празнува този светъл празник, предлагам заедно да изпеем песничката «Великденска кошничка». Кошничката се изпразни и черупите хвърчат. Творихме яйца до пладне, станаха на пух и прах. Хайде бързайте, елате да си вземете яйца, всички хубави отбрани само за добри деца. Хайде бързайте, елате да си вземете яйца, всички хубави отбрани само за добри деца. Надявам се, урока да ви е бил полезен и интересен и да сте научили нещо ново. До нови срещи!